Организирайте с мен шкафа с всичките ми гримове. Напоследък беше станал доста голям хаос в този шкаф и определено имаше нужда от преподреждане и разчистване на част от нещата, които вече не използвах. За тази цел си поръчах още органайзери от Shein в допълнение на тези, които вече имах. Изкарах всичко от шкафа и започнах да ги нареждам. Както ще видите и в видеото, на няколко пъти ги пренареждах, тъй като ми се искаше да намеря най-оптималният вариант, в който да мога да разделя всички типове продукти в отделно органайзерче. В първото добавям фондютени и коректори, сетинг спрейове, сенките в отделен, четки. Така ми е най-лесно да се ориентирам, когато търся даден продукт, когато се гримирам. Пишете ми в коментарите, ако ви имате някакъв друг метод, по който си организирате нещата. От моята колекция най-многобройни са продуктите за устни, затова и се опитах да ги разделя в 3 отделни органайзера: червила, гланцове и балсами за устни. И така продължавам с всички останали продукти, които имам за лице. Показвам ви как беше положението преди и след. Мисля, че се получи много по-добре, доста по-организирано е и успявам да видя голяма част от продуктите, които имам. Чао и до скоро!